Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu mutlu olmak üzere hiçbir baskı ve etki altında kalmadan Sayın Ayhan Tunç'u eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet! It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. Имаш ли колекция сърца? Отговор не чакам, зная, че е да. Всеки в този град го разболя, вече се прочуваш даже по света. Тръпка си ми не от вчера, как можах да те намеря? Ще ми изгори главата, ти си просто най-добра, най-добрата. Колко си палава, не си оставена, колко си хубава, правена в България. Колко си палава, не те забравя, да, ти си най-бруталната, сладка като баклава. Колко си палава, не си оставена, колко си хубава, правена в България. Колко си палава, не те забравя, да, ти си най-бруталната, сладка си баклава. Мислите ми е едно легло, после идваш ти и всичко най-добро. Да те питам как човек